Страдате ли от болка в областта между ректума и скротума, често уриниране, диария или запек? Влошават ли се отношенията ви с партньора заради проблеми с простатата? Опитали ли сте няколко лечения и нищо не ви е помогнало? Тогава ще ви кажа едно, ще ви помогна. Здравейте, казвам се Даниел, страдал съм от същите симптоми, знам от какво страдате, останете с мен и мога да ви помогна да подобрите здравето си. Тъй като това е единствената добавка, която ми помогна да се отърва от тези симптоми, реших да направя това видео, за да помогна и на вас. Останете с мен до края на видеото, няма да съжалявате. Първото нещо, което трябва да знаете за PROSTASEN, е, че те се продават само на официалния сайт. За да ви помогна, оставих линк към официалния сайт в описанието на това видео, за да не си губите парите, купувайки от фалшиви сайтове, и да не навредите на здравето си. И така, може би се чудите какво е PROSTASEN и дали наистина работи, а отговорът е да. През първите 7 дни активните съставки на PROSTASEN и навлизат в простатната жлеза и започват процесите на регенерация. Активира се пречиствателната способност на жлезите и се елиминират бактериите. През втората седмица става видимо, че уретрата е напълно свободна и пациентът не усеща никаква болка при уриниране. Състоянието на простатата е много по-добро. Организмът възобновява процесите на прочистване и повечето от бактериите се изхвърлят от тялото. Активните вещества в простасен напълно намаляват размера на възпалената зона и елиминират всички бактерии. Те също така възстановяват естествената способност на организма да балансира простатната жлеза. Освен това те спомагат за нормализиране на ерекцията, тъй като в жлезата може безопасно да се произвежда течност и да участва в репродуктивната функция. Тъй като е един от най-продаваните продукти, простасен е използван от хиляди хора по целия свят и никой не се е оплакал от странични ефекти. Ако страдате от болка в областта между ректума и скротума, често уриниране, диария или запек, безразличие към секса, затруднения и болка при уриниране или еякулация, слаба ерекция, кръв в урината и спермата или болка и дискомфорт в пениса или тестисите. Решението е просто приемайте по една капсула 3 пъти дневно преди хранене. И скоро ще възстановите простатната жлеза, ще нормализирате уринирането, ще премахнете болките в корема, ще повишите либидото, ще премахнете еректилната дисфункция, ще подобрите сперматогенезата и плодовитостта и най-накрая ще имате качеството на живот, за което сте мечтали. Но бъдете много внимателни, само оригиналният PROSTASEN може да осигури всички тези ползи. Голямото търсене на този продукт доведе до появата на много фалшификати, но оригиналният PROSTASEN се продава само на официалния му уебсайт. Фалшивите продукти не само не работят и ви карат да губите пари, но също така, те могат да изложат здравето ви на риск. Така че, за да ви помогна, поставих връзката към официалния уебсайт в описанието на това видео. По този начин можете да сте сигурни, че ще получите оригиналния продукт. Като кликнете върху връзката в описанието, ще бъдете пренасочени към официалния уебсайт и можете да направите поръчката си. Бъдете наясно, тъй като номерът може да се появи като неизвестен. Ако не отговорите на обаждането, поръчката ви няма да бъде обработена. Затова, моля, вземете това предвид и когато телефонът звънне, отговорете на него. Поръчката ви ще бъде доставена до дома ви в рамките на няколко дни и ще трябва да платите за продукта едва когато го получите у дома. Ако все още не сте сигурни дали да го купите или не, PROSTASEN предлага 3.0 дневна гаранция за връщане на парите. Ако продуктът не ви харесва по някаква причина, можете да се свържете с техническата поддръжка за пълно възстановяване на сумата. Но побързайте, хиляди хора по целия свят откриват невероятните ефекти на PROSTASEN и поръчват до 3 единици наведнъж, за да се поддържа качеството на продукта. Годишно се произвеждат само 2000 единици PROSTASEN. Това означава, че може да свършат вашите, затова побързайте и купете, преди да свършат. Не забравяйте, че този продукт се продава само на официалния уебсайт, а връзката към официалния уебсайт е в описанието на това видео. Надявам се, че това видео ви е помогнало. Да сте с Бога, до скоро!